Ден не минава без да видя катеричка. Ден не минава без да видя катеричка и се сещам за горските животинки, че в гората кокошката решила да става проститутка и обявила на всички, че е проститутка. Нали? И минали там всички животни, изредили се, платили си там по 20 евро и чули заека. И заека вика, сега и аз ще отида. И тръгнали. И по едно време в гората се чуват страшно коткодякане, кокоши писък, крещи кокошката, вика коткодяка и хукнали животните да видят какво става. И хукнали всичките по посока на писъците и гледат, хванал заека кокошката и я скубе. И всички писнали, Зайо, какво правиш бе, що скубеш кокошката? И заека казал, 20 долара съм дал, вика, искаме гола. Да, гледайте какви катерички. Гледай. Красота. Много ги харесвам. Нещо майче изплаших. О, тук е хубавец друг.